Твой герой Султан Мурад е един доста противоречив образ. От една страна това е великият завоевател, който е смазал много воля върху европейските народи, много земи е завзел, много съдби е прекършил. От друга страна той много обича, много уважава и цени Мария Десислава. Това обаче не му пречи да бъде твърде подозрителен към нея и в един момент той решава, че тя му е изневерила и наказва строго повече българин да не види. Интересен е, добре разрешен като сюжет, като сюжетна линия и бих се надявал и публиката да хареса и да възприеме цялата тази опера. Моите срещи с автора, с Парашкев Хаджиев, бяха преди доста години, когато в Русенска опера правихме Лудгидия и тогава ми направи впечатление като един много взискателен автор, който държи на всяка една точица, на всяка една нотичка в произведението. Изключителен музикант, от който съм останал с изключително възхищение.